как разбираш каква е идеята на полиморфизма. Може и с някакво примерче и после ще напишем малко код. Ами, то не може да се каже, че разбрах много, но бях чела един пример, че примерно ако имаме базов клас големи котки май беше, и ако имаме клас наследник лъв и гепард, ох, нещо бръмчи. И нали, големите котки ловят жертвите си, това е метод. И лъва и геопарда също ловят жертвите си, но по друг начин, но реално ние не се интересуваме по точно какъв начин, ами само как, не знам, не мога да обясня. Да, добре. Горе-долу е така, и аз тъй го разбрах, само че супер класа най-отгоре, той почти не вижда какво става за другите класове. Той е като се е догледаш плочките на тротуара, аз тъй го разбрах, вижда по еднакъв начин всички долу други класове, останалите класове и всеки, който се свърже, нали, екзетни там с него, започва да прави връзка и чак тогава, ако му се подаде отдолу някой метод да го сетне, тогава данните се излизат наяве и се вижда, че до тогава не знае с кого си има работа. Да, може и така да се каже. Да, то най-хубаво ще се види и с примерче. Но общо взето, да, полиморфизма го ползваме, когато имаме наследяване. Идеята е, че можем един и същи метод, който извикваме, да има различни проявления. Нали? То по принцип оттам Да. идва думата полиморфизъм, да има различни проявления. И това, което каза Кирил, е окей, а примера на Белис, идеята е, че там имаме един и същи метод, който е, ти каза как хваща жертвите си. Значи той метод е с едно и също име, там примерно, как ще бъде, ловува. Метода ловува, който го имаме и в класа родител големи котки, и в двата наследника лъвове и гепарди. Имаме един и същи метод. И вече след това в мейна, когато викаме този метод, Java така ще направи, че в зависимост от типа на обекта ще извика съответния метод. Нали? Ако обектът е от тип лъв, ще извика този метод на лъв, ако е тип гепард, ще извика този метод на гепард. Емо, записваш ли? Да. Добре. Да. Пуснах. Добре, и това по принцип най-лесно може да го видим с едно примерче, за да добият представа всички. И след това може пак да коментираме малко детайли около теорията. Имаме ли доброволец, който да пише код? Като общо взето ние за тази тема 90% от нещата, които сега ще пишем, са стар материал, т.е. трябва да знаем наследяване. Как работи наследяването. И има само една магия, която ще направим в мейна, но за там ще помагаме. Така че може и някой от тези, които са гледали за полиморфизъм, може и някой, който се справя с наследяването просто. За начало. Добре, значи ние да решим на коя тема, в какъв контекст да си правиме. Значи трябва ни един клас родител и два наследника. Единият вариант е това, което Белис каза с котките. Може и нещо друго да си избереме. Важното е да имаме един клас родител и два негови наследника. Така че то не може ти да си избереш, което ти е най-при сърце като тема. Еми, добре, казвайте, с котките да направим. Котките да бъдат. Значи, идеята беше да имаме. Добре, то в единствено по-скоро. Котка. Котка, това ни е родителя. Да.
И тук сега може да си измислиме някакви методи, един-два. Той по принцип един основно ще ни трябва. Били сказано, нали, за ловуване. Калкулятор ще му пишем. Смисъл котка. Значи, сега за целите на полиморфизма няма да ни трябват полета. Ще се фокусираме само върху методите. Така че може само един метод да си измислиме, ама не статик. Да, обикновен метод. Добре, хъмпна. А, така. И в него си отпечатваме, само че котката ловува. Нещо там, каквото измислиш. Може да измислиш и как точно ловува. А, така. Супер. Методи хубаво, мен класове хубаво да ги... Опа, че се да го ще хволе, то мен клас да го преименуваме, нали? Защото един е кето, долу пише мен. Ама той Смисъл? мейн си е първия, който ни го Е, пусна, нали? да, ама Първо си хубаво ти. да се преименува той, като Не, цяло. окей, на този етап нека си стои мейн. Да си имаме мейн клас. И в него ние мейн метода. Така, да, значи сега, така, тези наследяват котката. Така, и сега искаме да имат същия метод. Public Void Hunt. Хънт ли беше? Да. Да. И от тука сега ще напишем по някакъв по-различен начин. Нали? Ще напишем, че лова ловува и може да измислиш там пак нещо. Добре. Ще оставим на твоето въображение. Отката беше, че лува жестоко или кой там? Яростно. Акуловете ловят в група, да. Сигурно си има и някаква по-добра дума за група, ама и аз не я знам. Стадо там. Добре. Да, и гепард ли там, или някаква друга котка, която ловува. Така, и по него, по същия начин. Алон, алон. Засада. Така, само тук да не забравяме да наследиме котката. Да. Така, добре. Значи, сега какво имаме? Класа родител котка и два наследника, лъв и тигър. Сега, тук си правиме най-лесно, за да видиме най-очевидно полиморфизма, си правим един масив от котки. Масив от Добре. котки. Да има поне три котки. Кейс. Кеца, чудесно, да. Така. И сега, тук е това, което до сега не сме правили. Значи може да направиш първата котка да си от тип котка. Ние в случая ще ползваме дефолтен конструктор. Не, то трябва с малко тук. Cat 0. Да, присвоява new cat. При което ние викаме дефолтен конструктор, който даже не сме го писали, но Java си го създава. Ние така или иначе нямаме полета, така че няма никакъв проблем. Така, и сега, това, което не сме правили, ние можем да направим втората и третата котка, реално да бъдат лъв и тигър. Нали, тук правиш кец едно, присвоява new lion. Тигър, да, няма значение в какъв ред, да. Важното е да имаме от трите вида. Така, ето сега те, реално и трите са котки, нали така? Просто едното си е баш котка от родителя, другото е лъв и третото е тигър. Така. И сега ние искаме да видим как ще ловува всяко от тях. И това, за да го видим най-лесно, полиморфизма, тук отдолу можеш да си направиш един цикъл, който да мине през всичките котки и да извика метода за ловуване. А, така. Да.
Хънт. И пусни сега да видим какво става и ще коментираме. Значи, да, използва си метода, който е дефиниран в него. Да. Значи, каква е магията тука? Реално ние на 8-ми ред викаме нали, един и същи метод. И полиморфизма е точно нали, многото форми, означава, че ние взимаме предвид реално самия обект какъв е. Защото те всичките са котки, обаче едното е от родителя котка, другото лъв, третото е тигър. И ние гледаме реално какъв е обекта на тези елементи на масива и в зависимост от това какъв реално е обекта, викаме неговия метод хънт. Това е проявлението на полиморфизма. И той най-стандартно така се прави. Имаме един масив от тип, който е някакъв родителски. Вече след това обектите надолу може да са някакви наследници на този родител. И след това ние можем с един цикъл да си обходим целият масив, да си викаме методите и Java по някакъв магически начин си се ориентира. То по принцип е интуитивно, да? Нали, предполагам, повечето от вас биха очаквали, че това ще се случи. Си вика правилния метод. Имате ли тук някакви въпроси или коментари до момента? Не, ясно. Аз тук, ако трябва да дам някакви други примери, как това може да ни бъде полезно. Примерно, ако имаме някакъв сайт, в който потребителите се абонират и ние всеки месец трябва да им дърпаме пари от сметката. Нали? То е на абонаментен принцип. И всеки месец ни плащат за някаква услуга. Ние можем да дадем различни варианти за плащане. Нали? Едни клиенти, да речем, ще плащат в брой. Едни клиенти ще плащат с дебитна карта, едни клиенти може да плащат с PayPal. Или Може и да е на различно число, с нали? биткоини. Може и на различно число, да. И идеята е, че ние пак, нали, те всичките са ни. Ние имаме един родителски клас плащане. И той си има наследници, нали? Плащане с PayPal, плащане с криптовалута, плащане с дебитна карта. И ние си минаваме с един цикъл през всичките клиенти и викаме плащането, като вече, нали, ние за всеки клиент в базата данни пазим информация, кой е начинът, по който той ни плаща. И по този начин, нали, от всеки клиент ще вземеме пари откъдето трябва. От едни ще ги взимаме от дебитната карта, от едни ще ги взимаме от PayPal акаунта, от трети ще ги взимаме от Аз имам въпрос. криптопрофил. Полиморфизма е само при такива наследени класове, нали? В смисъл не е при отделни класове, ако им създадем еднакъв метод, няма да стане това нещо. Няма да стане, да. Значи трябва да имаме наследяване. Това е полиморфизма, когато говорим за обектно-ориентирано програмиране. Иначе, по принцип, има друг вариант, който ние сме го виждали вече в първо ниво. Когато си говорихме за overloading, т.е. имаме един и същи метод, но с различен тип параметри. Тогава, нали, също имаме полиморфизъм, но то е нещо, което сме виждали и е малко по... не е толкова интересен за Той нас. не е интуитивен. Там трябва да ги задаваш по-отделно. Да, там ние реално в един и същи клас си пишеме отделни методи с различни типове параметри. Нали, примерно, ако имаме един метод, който сумира две числа, тези две числа може да са цели числа, може да са дробни числа. И ние в зависимост от това в мейна какво подаваме като аргументи, дали подаваме цели числа или дробни числа, съответно ще извика или единия или другия метод. Нали, това Java-та си го прави. Като тя това между другото си го прави преди да се компилира програмата,
тук ако влезем в малко технически детайли, докато това, което тук виждаме, този вид полиморфизъм, който е тук, го прави по време на компилиране. Защото ние тук, примерно, ние от 4 до 6 ред сме си написали една логика, какви типове да ни бъдат, обаче те надолу може да се промени. Нали? Може в един момент да кажем, ами всъщност искам Cats 2 да ми бъде нещо друго, да присвои лъв, примерно, или нещо друго надолу в логиката. А въпросът е, че ние когато стигнем до 8 ред, там където викаме метода, ще провериме всеки един елемент в този момент какъв тип е. Нали? Затова казваме, че по време на компилиране се решава кой метод да извикаме. Това, нали, джавата не може да го прецени предварително. Докато в другия случай с аргументите може да го прецени предварително. В зависимост от параметрите, нали? Защото те параметрите, когато ги напишеме, те са ясни какъв тип са. Добре, значи пак при този тип полиморфизъм, за който говорим сега, а не за оня, който сме го взели преди, нали, за който сме взели пример преди, за този, който говорим сега, тук в самия метод не трябва да има никакви аргументи за дарене. Защо? Айде да си направим и с аргументи. Може и с аргументи. Въпросът е, че те ще са едни и същи. Нали, А, т.е. да, добре, трябва да са едни и същи. Да, окей, ти ми беше. Да, ако са едни и Добре. същи, може. Не пречи. Даже ние може да си го направим и с аргументи, за да е. За да видим още едно примерче. И сега да покажем още нещо интересно, което не сме виждали. Ние него трябваше още при наследяването да вземем, но тогава мисля, че не го показахме. Я отиди в лъва. Сега тук над метода, така точно над метода, трябва да напишем едно кльомба override. Ай, това второто override. Така, да. Ние това сме го писали, когато пишеме toString, ако сте обърнали внимание. Това override, значи това кльомбата е анотация. Това се нарича анотация. Те се ползват доста в Java. Ние особено в трети модул там ще видим доста анотации. Иначе друга анотация, която сме виждали е overload. Там за другия тип полиморфизъм, който казахме, там пък е overload. Може да имаме. Сега на override каква му е идеята? Override казва, че ние предефинираме метод, който го има в някой родител. Някой по-нагоре в иерархията. В случая в прекия родител в котката. Тук, да. И ние го предефинираме. По същия начин, когато предефинираме toString, то си има една дефолтна реализация на toString. Е, добре, но то не беше задължително. Ние преди да напишем override, тя програма се работи. Да. Не е задължително. Значи това е малко както с this. Ние, нали, казахме, програмата Аха. се работи без this, но за яснота го слагаме за по-добра четимост. Защото сега някой, като ви отвори този клас, е хубаво да знае, че метода hand го има и в родителя. И ние тук го предефинираме. Това е идеята, ясно. Да. Така че това е за четимост. Работиш си без него, но добра практика е да се слага. Така че ние ще си ги слагаме. Да, може и в тигъра да го сложиш и по принцип се слага без да има празен ред там. На трети ред той празен ред е излишен. Трябва да бъде точно над метода. Е така, да. И тук, да. Добре. Добре. Ми сега за упражнение може да си измислим един метод, който пък да има и параметър. Да упражним още веднъж полиморфизъм. Мога да връща нещо. Може и да връща нещо, но важното е да има някакъв параметър. Сега ние какво може да направим? Може, ако искаш да го направим Бяга. да бяга и в определена посока или в определено Или за разстояние. време. Или за И да време. връща колко жертви е За хванал време. след животното. Не, duration. Да, duration. Колко секунди тича. И тук в зависимост от животното, колко жертви е Да. хванал. Не, то е в зависимост от това, мога да ги направим различни. В смисъл, да кажем на 5 км, да им кажем. В смисъл, чак сега. Това сега съм на лъва. Lion runs 5 meters for примерно 5 минути. Ама не, тук няма върни нищо, пак чакай, аз искам да кажа само салки.
Да, ние после ще измислим и да върне. Ама тебе каква ти е идеята? Ти че 5 км Ами на не, 5 нали, минути различно, ходиш. ще ги зададем по различен начин, то пак същата работа става. Идеята ми нещо не са доразли, както ще мислих. Да. Защото ние тук, аз си представям, че ти му казваш колко време тича и ние, в зависимост от животното, може да казваме каква дистанция е изминало. Еми да, всъщност да, тук нали му задавам. Му задавам примерно около секунди или в минути, там което е. Да. И примерно... И тук ние ще отпечатаме, че лъва тича еди колко си секунди. Да. И отдолу ще върнем като резултат. Там, в зависимост от това, каква е скоростта на лъва. Сега ще си измислим някаква скорост на лъва. А ние duration в какво ще го мериме? В секунди ли? В пото е, сега това не е толкова Айде, важно. секунди, да. Така, лъва тича еди колко си секунди. Да. И отдолу сега, примерно да речеме, че тича с 10 метра в секунда. Това ма е бързичко, а? Плуваш 60 км в час. Еми, добре, да, ама метри в секунда, значи са... То ма е делено на 3,6. Формулата. Да. 15, айде. Равно на формулата, коя е? Ако тя е формулата, казвайте формулата, да изчисляваме. Ема дай, значи ние ще измислиме някаква константа, колко му е скоростта на лъва. И директно ще върнем, примерно 20 по дюрейшъна. Нали, ако бяга с 20 метра в секунда, колкото секунди е тичал, толкова метра изминава. Ой, извинявайте, тигъра е с 60, пък лъва е с 70 км в час тича. Лъвът Той е е бил царя с... на животните. Ема ти го казваш километри в час, чакай сега ще превърнем километри. А, вие почнахте секунди. Добре. Да, ние сме метри в секунди, ама ето. Значи по 0,27. Значи ти какво каза? Лъвът е 80 км в час. Да, а тигъра Значи това 60. са точно така 22. Значи лъвът е 22 метра в секунда. Тигъра е 16. Тигъра е 16. Отказа, тя няма значение. Тя добре няма. Ама чак не е тук, а е. Оф, чакай, да. Аз бях Тя втрол. добре няма значение, ама ако искаш да пробваме в мейна, ако го рънеме, така какво ще стане? Как да го ръмна? Без да Без да пишем имаме шутка. рън. Котката 40 км в час. Нали е така. Да, ти сега може първо да викаме хънт. Добре. Отдолу да викаме и другия там за тичане. Обаче сега според вас какво ще стане, като извикаме, а то даже не ни го дава, да. То не ни Че го дава. обгоняваме в кет. Отгоняваме в кет, да. А той масивен е от тип кет, така че то няма как да. Добре, ако е 40, значи какво се получава? 11. Да. И тук можеш да го сложиш 10 по и, че тича. Плюс едно. Че иначе котката няма да тича. Е така. One second. Да. И сега ние, ако искаме, можем да си отпечатаме и колко са изтичали. Можем ли? Ама в мейна имах предвид, да, защото ние, нали, тук го връщаме. Иначе ние можем и в кето да го направим, ама... Как трябва да го изпиша колко са изтичали? 11 по дюреш, колко са изтичали самото изчисление? То нали ти го връща като резултат в метри?
Ето е метода на девети ред, връща резултат. И този резултат може да отиде или да отиде в променлива, или директно е така да го принтиш. Така. Метри. Ама ние не сме ги писали в секунди, де факто. 11 секунди. Да, де, дюрейшна ни е в секунди и ние казваме за 11 секунди колко метра сме изтичали. Нали, това ни връща метода. Метода, нали, го направихме да връща резултат. Да, и де факто тук как трябва да го запиша, аз малко се обърках. Тук, ако защо? Искаш, напиши. Пробяга на дистанция, distance run. Да, то run в минало число е с A. Cover distance трябва да. Cover distance, добре. Cover distance. Е, виж, Валю, как ги усеща. Cover distance, да. Така, и с плюсчето даваш извикването на метода. Да. И отгоре вече ще го махнем, да не го викаме два пъти. Е така. Да. Да. И ето така ни изглежда. Най-горе трябва да е котката. Тя е тичала една секунда, нали така? И би трябвало да изтичала 11 метра. Да, лъва като тича 11 секунди и изтичва 242 метра. Аз нищо не сванах математиката така. Не, али сванам? Що бе? Не. Ми, ако искаш, виж пак методите, какво прави. Аз му задавам така duration, де факто. Да. Който duration ми е 10, първият път е 0, първият път е 1, де факто. Да, къде пише код, е 11, 21. Да. Те, как става на 21.336 по крипто разстояние? Еми, виж на тигъра формулата, 21 по 16. А, в боже мое. Добре. Милки. Другите някакви въпроси или коментари? И тук, за да сме изрядни, да си добавиме override на методите. Да, значи само в наследниците, в родителя не. Той реално не override. Ще трябва на всеки метод да го правим. Който... Как се точно предефинира? Всеки метод, който полиморфира ли какво? Как се води? Да, защото не е... Нали, то полиморфизма се проявява в мейна или там, където ги викам. Метод, който проявява полиморфизъм. Да. Добре. Но иначе всеки метод, който го предефинираме. Добре, ами ако искате, понеже тук вижте как бързичко експериментирахме с нещата, сега може, ако искате първо някой друг да сподели и да направим за някакъв друг контекст да опитаме полиморфизъм, вече вие, и след това може някои неща, които от предишните теми са останали по-неясни, може да разгледаме. Имаме ли някой друг желаещ да сподели екран, да попише код и да... Ние ще си изберем някаква друга тема. Да видим полиморфизъм от друг ъгъл. Няма други желаещи. Валю беше казал, майче, ще се прежали. Добре. Ти че е болен. Ще пуснем антивирусните. А,
дайте да избереме някаква тема. Вали, може и ти да избереш в какъв контекст. Какво да е? Дай да видим дали ще предложат нещо другите, иначе може и аз да дам някакви идеи. Ами хубаво му се чуват птичките, нещо за птички да бъде. От котки на птички. Еми, може на птички, да, но трябва да измислиме да е малко по-различно, не? Да не стане същото. Спорт, нещо да имам. Ще бъдем футбол, баскетбол, голф, такива неща. Ага, да. Може да се измисли добре, само трябва да видим какви ще ни бъдат методите. Между другото, имената на класовете трябва с главни букви. Да. Добре, и да видим какъв метод ще искаме да правим с тези спортове. Примерно да тренират. Да. Тук е само някакво име го измисли. Рейн. Да, и първо най-простичкият сценарий, в който само отпечатваме нещо. Да. Тук, примерно, тренираме спорт. А, не мога. Пиши тренинг. Тренинг, който? Спорт. Спорт. Да. Трябва идеята да сваме. Сам ще трябва да ги екстендниш после. И можеш и да увеличиш малко. А, така, супер. Така, добре. И дай да си ги напишем, че тренираме различни места. Защото сега пишем едно и също. Ще тук тренинг спорт, тук ще ме... Тук ще е футбол. Ние сме в класа футбол. И... Дънкс. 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 Ай, хоп. Те. Хеналорд. Пак масив да правим. Да.
ти излезе този тон, къде за да пишеш на ръкашечко. В смисъл автоматично ти го беше вкарал това в цикалата. С кое копче го правиш? Коя е та магия? Магия прави. For и трябва да напишеш, ама махни скобките. Махни скобките. Да, да, още едно из три там, да се залепиш за фора. А, сега да и, а. Ага. Само, че не е равно, тук трябва да викаме метода трейд. А, така. А, така. Да. Добре. Да, и може да зумнеш малко и конзолката долу, ако цъкнеш на нея и... Да. Ето. Да, виждаме за различните спортове, различни тренировки. Супер! Нещо друго, искате ли да разгледаме от към полиморфизъм? Нието са по-упражним, може би. До така най-предполагам. Адекватно, че ги сванем. А там какво му изкарва това две two override rights? Подсказвам му, че override-ва, че други два го override-ват ли как? Да, как се казва? Това му го подсказва в класа родител, но иначе ние е тук, но е хубаво да си напишем. А, така. С анотацията. Това не се пише, нали? Не. Тук нищо, да. Добре, добре. Тук, между другото, можеш да му дадеш Ctrl-Shift-L, да си ги форматира малко. А, Ctrl-Alt. Извинявай. Да. Ето първо говорим цялото. Ctrl-A и после Ctrl-Alt-L. Може май няма да си маркира цялото. Ctrl Alt L. И ти го прави. Ами добре, кажете сега, ако искате да видим кои от досегашните неща, кое ни е било най-трудно. И така реално ще има време за преговор. Защото ни доста неща разгледахме. Значи ние последно гледахме за нива на достъп, за статични полета и методи. Преди това гледахме наследяване и най-в началото си говорихме за класове и обекти. Дайте да видим сега кое е най-неясно от всички тези теми. Еми за мен това е полиморфизъм, защото сега го взехме. То не че другото ми казва колко по-ясно, но там поне сме правили нещо. Нивата за достъп, управлявахме ли се за тях, защото аз много не си спомням. Ами аз единствено, което съм се упражнявал за тях е, нали, а, специално беше той деца бях правил, ама като приятел ми на компютъра на работа. Не ми е така на това, който ми вкъщи. Статик, кой ще Protected, Static, Private и... Площи имаш там. Публик. И това дефолт. Иначе ставаше друга история. Дефолт ли? Май за дефолт нищо не бяхме правили. Не, статик не е ли пак ниво на достъп някой? Не е точно ниво на достъп. Малко по-различно е статик. Глобална променлива ли? Нещо не точно, но да, добре, дайте да видим за това статик. Че то също последно не го взимахме и то е малко по-късно. Давай, малко си. Дайте да видим за тези класове, които имаме за спорта, или за спорта, или за футбола, да помислиме
Кое би било подходящо за статично поле? Дайте предложение, нали? Това може Валион, може и всеки. Сигурно брона е... Не, гледам, брона е играч, ще има топ. При всеки спорт е различен. Статично поле, какво ще делам? Всеки спорт трябва да имат тренировки. Вече броя на играчите е различен. Добре, а сега въпросът е... То ние трябва да видим какво точно представляват тези класове, нали? Каква... Как ги ползваме, нали? Какъв софтуер правим, защото тук като е спорт има вариант да правим примерно такава игра, нали? Има такива, за едно FIFA и NBA Live да играем някакви матчове. Друг вариант е да правим някакъв футбол менеджер, примерно, където тренират тия спортистите. Нали, дигат качество, после играме матчове, трупаме точки и така. Може да правим и някакъв лайв скор, нали, където ще следим резултати. Та зависи, защото сега е твърде общо. Нали, сега просто сме сложили тия спортове и така. Аз тя честно казвам, за тия спортове не се сещам какво им общото. Местно, освен че тренират, де факто то времето им е различно. Игровото време. И това на играчите е различен. Когато говорим за статичност, не е нужно да е нещо общо за всичките спортове. Така ли? Аз пък така го разбрах. Трябва да е общо за всичките класове. Трябва да е общо за всички обекти. Добре е. Тоест, ние когато говорим за футбол, това, което Валио предложи в началото, броя играчи, това е окей. Защото ние, нали, броя играчи, които излизат на матч. Това си е константа. Нали, така. Това е нещо, което си е в правилата на футбола. Независимо дали играем в българското първенство, в шампионска лига, на световно, където и да е. Независимо какъв е отбора, т.е. обекта. Е, даремо, то е само за футбола. Окей, не, ние го слагаме като статично поле на футбола. То ще си ага, добре, окей, окей, окей. Разбрахте те. Ами то ще е така за всичките спортове тогава. Те играчите ще са им... Да. Броя на играчите може да бъде статично поле. Значи ние за статични казахме, че статичните полета и методи са такива, които те се определят с някакъв закон. Или при... Аз пък си го бях запомнил, че е нещо общо за всичките обекти от класовете, които са в програмата. Така да е така. То обикновено, когато е дефинирано с закон е така, нали, природен закон или закон измислен от хората. Или някакъв математически закон, или нещо такова. Или някакви правила. Ние, нали, гледахме примерно, и там май гледахме, ако имаме кола, че може максимална разрешена скорост да ни бъде статично поле, пак защото тя е, нали, в България максималната разрешена скорост си е една и съща, независимо от колата, която имаме. Да. Тук по същия начин, за футбола, независимо какъв отбор имаме, дали е Боте, Враца, Реал Мадрид или националния на Италия, броя играчи, които излизат, винаги си има 11. Това е някакъв закон, някакво правило. Тоест, нас не ни интересува обекта, за всички обекти стойността е най-съща. И номера при статичните полета и методи е, че ние нямаме нужда от обекти, за да ги ползваме. Т.е. ние можем без да сме създали нито един обект да достъпваме тези статични полета и методи. Докато с другите полета и методи не е така. Това може да го демонстрираме. То само може или Валио или Тони да споделят, че те и двамата имат някакви кодове, които правихме. Да го покажем това с как използваме статични полета и методи. И нестатични, съответно. Да, добре. Значи тук, примерно, я дай в мейна, преди да си направим статика, за котката най-горе в мейна, преди има сива още,
в мейн метода. Не? В мейн метода и преди масива, да. Е тук. Дай сега кет с главно к. Нали, се едно самия клас. И тук дай сега точка. Точка hunt, примерно. Ако, ако опитаме, не може. Нали така? Значи ние метода hunt може да го викаме само върху обекти. Трябва да съществува конкретна котка, за да обувува. Защото не е статичен. По същия начин е и с полетата, които не са статични. Докато при статичните не е така. Сега вече може да идем в кет и тук да си измислиме. А, дай сега да измислиме някакво статично поле за котка. Четири лапи, лапи, примерно. Брой лапи. Да. Да, брой лапи може да е. А, то само, че последователността има значение. Трябва да публик... А, ти го правиш, да. Добре, публик статик тип. Трябва да дадеш. Public static тип ли? Еми тип, int, int. Байт. Да, окей. Okay. Добре, public трябва да е. Okay. Добре да е public. Public. Oh, public. Int, така. И тук даже може да е final, защото ние няма да ги променяме. Final, къде се пише? Public static final. Да, точно така. Public static final. Така и когато е final, е константа и го пишеме само с главни букви. Кое? Името на променилата? Да. На полето? Цялото поле трябва да е само с главни букви. И ти ако искаш го кръсти да е... Така беше. Лапа. Една лапа ли е така? Ми може, ама... Тук може би е по-добре да е pause count. Иначе може и да е дължина на тия лап. Да, така. Така, и когато е само с главни букви, ги разделяме с долна черта. А, така. Да, е така. Така, и това сега ни е статично поле. А дай да си направим някакво нестатично поле. За да ги сравняваме. Именно. Брой за бета. Да. Добре. Еми, де знам, шо, ако някой каже между друго. Давай, окей, да. Окей. Добре, дай сега в мейна. Опашка един брой. Да, може да е дължина на опашка, защото тя е различна. Да, ето сега тук, статичния, можем директно през класа. Няма нужда да имаме обект. Няма обект. Да. Докато другото, което е забите, можем само през обект, нали, там в случая през масива. Но трябва да имаме обекти, за да достъпваме нестатични полета и методи. Докато статичните, работиме с тях без да създаваме обекти, директно през класа. Идеята... Добре, аз имам въпрос в обектно ориентирано програмиране, ОП-то. Защо ще имам нужда да имам достъп до поле, което няма обект? So, как се прилага това нещо? Да, добър въпрос. Сега може да видим за методи, иначе за полета... Мисля, това е идеята, ай добре, сега каква е идеята? Да. Защото аз се сещам примерно за едно и такова public static int, къде си бях правил за броя на войниците ми там, за уркерите ми. Точно по този начин си го бях направил. Статично поле беше, не беше файнал. Нали? Там си броях колко обекта съм създал. Да, но то там е статично с друга цел. Да. Нали? Сега... Не е файнал, то не би трябва да е файнал, да. И не е файнал, да, то там се променя. Значи най-често как се ползва? Класа mat, който е, я пиши тук mat. Класа. Добре, пиша го. Да, е mat точка. Да го видим. Ама... Да, ето тук всички тия методи, те са статични. Защо са статични? Защото това, нали, ABS е за абсолютна стойност, round е за закръгляне, max е да намира по-голямото от две числа и така нататък. Те са статични, защото ние няма нужда да създаваме обект на класа mat, нали? Това са математическите закони, те са едни и същи. Нямаме нужда да си правиме моя математика,
твоя математика и така нататък. Тя математиката, математическите закони са едни и няма смисъл да създаваме обект на класа мат. Така че ето тук виждаме пример, в който нямаме, нямаме нужда да създаваме обект на класа. Това е най-честият сценарий за статични методи. Нали? Това и във вашите примери. Аз предния път май става на въпрос за това, но да речем там, където ви е менюто. Нали, ние това си говорихме, че в, на всеки един от проектите имахте меню, където казва, нали, да. Опция 1, въведи отпуск, опция 2, покажи всички отпуски и така нататък. Затова, примерно, може да си го изнесете в един клас, за да не е в мейна, и да бъде статичен метод, защото то, нали, логиката за менюто, тя е някаква стандартна, независи, няма да имаме различни обекти за това и така. Та също може да ви бъде някакъв такъв метод. Докато... Ама този метод трябва да го изнесем в, в отделен клас, така ли? Защото аз предния път разбрах, че ти мога да си ги направим над мейна, ето е така в мейна. В мейн класа, над мейн метода. То, ако ги правиш в мейн, няма значение. Квиз. Но по-добре да ги изнесем, защото ние в мейн класа не искаме да се препълва. Нали, са? Трупа, да. За такива малки проектчета, като тези, които имахме за първо ниво, нали, защото това за... по принцип е малък проект. Ако говорим за професионално програмиране. За там не е проблем, защото те са много малко методите, но за някакъв реален проект, който го работят 5 човека в продължение на една-две години, нали, те генерират много код. И това 5 човека професионалисти си представите, дето знаят какво правят. Значи те ще изпишат много код, те ще изпишат стотици или даже хиляди класове. И там вече структурата има доста голямо значение и не може всичко да слагаме в мейна, нали, всякакви такива общи методи, защото той ще стане с 300 метода, то мейн. Ние ще се изгубим в него и си ги отделяме в отделни класове. Добре, емо тук сега, как се завършва изписването на, на това нещо? Cat.pal.com. Ами това по принцип ще ти върне броя на лапите, така че ти ако искаш можеш да го изпишеш, нали, в един salt да го сложиш. И да сложиш броя лапи на котките е еди колко си. Окей. Сега. Така, добре, значи ние тук за map видяхме за статични методи. Може да видим примерно скенера. Са скенера. Имате ли идея защо правим обект на скенера? Ето вижте, той скенера не е статичен. Ами, защото после му използваме методите на обекта. Окей, да, ние и на map му ползваме методите. Нали, ама мато го викаме директно. Така. Без обект. А тук трябва да създадем обект. Да, да, точно така. Аз затова питам сега, защо трябва на скенера да му създавам обект, пък на... аз бих си го ползвал като мат, да не създавам обект. Това ми е един излишен ред. Добре, защо? То. Значи ние при скенера, я виж, е тук имаме най-различни конструктори. Я върни само където ни бяха конструкторите. Да, я дай скенер. Ама, да то преди малко ти ги беше изкарал. Да, нищо да е добре. Тук някои от вас, които имаха в проекта си да записват в файл, примерно, също работеха с скенер. Е така, да. Виж как излиза. Значи сорса може да е файл, може да е някакъв път, може да е стринг, може да са най-различни сорсове. Тоест, ние скенера, то е универсален клас, който е за четене информация от някъде. Това ние най-често го ползваме да четем от конзолата, нали, потребителя да въвежда в конзолата. Но може реално да бъде от файл, може да бъде някакъв друг източник. И затова има значение. Тук, нали, има нужда да си кажеме конкретно откъде ще четеме. И ние в един проект може да си имаме четене от конзолата, след това четене от един файл, четене от друг файл и тогава ще си имаме три различни обекта на класа скенер.
Докато при математиката не е така. Ние няма какво да измисляме три различни математики. Те законите в математиката са едни и същи. Нали? Това как правиме модул е по един и същи начин. Е, това е някакъв пример, който може да разграничим статичните от нестатични методи. Добре. Нещо друго за статични и нестатични. Искате ли да разгледаме още примери или да видим някои от другите теми? Аз съм за примерите. Още примери са статични. Ами, смисъл, нали, ние сега взимаме работите отгоре отгоре, после ще натъртваме деца. Вика, ама, смисъл, не знам как се движим времево, емо, смисъл, според кое, дали ще може да минеме така отгоре отгоре на всичко. Можеме, ние виж, че минаваме. Добре. Не, защото като натъртваме, нали, учим повече ги разбираме нещата. Да. В тази гледна точка. Предпочитам да натъртвам. Да, добре. Ами, добре, може последно да си оставим време да видим и нивата на достъп, за да не прекаляваме, нали, прекалено много неща да обсъждаме сега и после може някакво упражнение да видим пак. Добре. Добре, за нивата на достъп, дайте да видим сега. Ние казахме кои са нивата. Public, основните public, private, protected. Да видим кое за какво е. Ами, protected-а, мисля, че, доколкото посочих там, наследниците можеха да го виждат, обаче не може да се използва в нейна. Е, да, но ти като го пробвахме миналия път, ставаш пък. Ами, не, всъщност не става. И нали, викахме това, точно беше протекти. Да, не, ама, не, то беше наобратно. Сега ще ги видим, знам. Protected. То не тогава с какво викахме, но викахме някакви методи. Е, методи, които бяха протекти, те си ги скара в мейна. И ние се чухме, що ги вика. Що ги показва. Да, изкарва ги. То също не трябва да ги скарва. Ако го направим private, няма да ги скарва. Да. И това беше идеята на протекцията тогас? А, в принцип идеята му е това, да са достъпни само в наследниците, не и в другите, а защото тук не успяваме да го тестваме правилно. Не съм много сигурен. Тук нещо... Но той предния път с друг пример беше, като цяло, нали, ние да кажем, сме объркали нещо тук в кода. Да. Но тук нещо пропускаме, според мен. Трябва да го видя. Да няма ново правило. Да. Да се смея. Трябва да го видя. Добре, и ние се разбрахме, че от тук нататък полетата, които имаме, ще ги правим private. Нали така? А как ще можем да ги достъпваме в мейна и на другите места? Ми трябваше да викаме методи, в които методи се използват... Не, как беше? Точно така, с методи ги викахме. И какви са тия методи? Set и get. Set и get, да. Setter и getter. Добре. И кога ползваме get? Там можехме да им задаваме някакви условия в сета и гета. Да. В сета де. Ние в сета задавахме, да. И да си валидираме. Да. Да. Да, ти беше много яко между другото. Да, добре. Добре, само да ги разграничиме, кога викаме get и кога set методите. Ами set викаме, когато искаме да променим стойността на полето, а пък get, когато искаме да върнем текущата стойност на полето. Да, супер. Примерно, когато искаме да го отпечатаме. Или да го включим. Да, примерно. Да, добре.
Да. Добре. Ми, ако искаш, може тук да си добавиме няколко поленца, 2-3 поленца, да ги упражниме всичките тези неща. Ето, примерно тук, get tit, е това нещо. Добре. Паметът, че ми върне стоеността tit, която в момента е 20. Тук същото, само че поне го, ах, е дадено го. Set tit. И де факто тук задаваме това, което сме сложили като аргумент в самия метод, да се предаде към полето tit. Ето тук. Тук сложа някаква 30, примерно. 30. Някакво int число. И полето ти, че ми е равно на 30, няма да ми е равно на 20 вече. Да, само че ти по-скоро ще го сложиш в мейна, това 30. Да. Добре. И да си измислим още някакво поленце, ако имаме тип. Какво да си измислиме за тия копки? Може да имате имена? Аз мисля нещо, което после да го включим в методи. Ако искате, може да имаме възраст. И само трябва да видим как да ни тече времето, но идеята е, че нали, като мине време и ти се увеличава възрастта. Нали, по принцип така става. Добре, ти това и зъбите можеш да ги направиш private. Те всъщност трябва да са protected в случая, да, защото ще ги ползваме. Да. Да, значи ако са Да. private, няма да ги пращаме към наследниците. А, да, е пакет си е индивидуално. Ако искаме да отидат и към наследниците, какъвто е обикновено случая, нали, обикновено, ние затова правиме клас родител, за да изнесеме някаква логика, някакви полета и методи, да ги изнесеме и да ги качиме в някакъв общ родител, така че да не ги копипействаме във всеки от наследниците. Така че в повечето случаи ние реално и затова правиме наследяването, за да имаме някакви неща, които да ходят надолу към наследниците. В повечето случаи казвам. Мисля, че годините не трябва да са публик, за да отидат в наследниците. Не ми протекта да отива. Протекте, да. И дали искаме годините да отидат Да, в наследниците? значи правим ги Що те protected. правят? Да, правим ги protected. Ние това може да го демонстрираме сега, ако Кое идем. годините ли да правя протектът? Еми годините, Ага. да. Е, да, иначе няма да отиде в наследниците. Да. Ти ако искаш, върни го на private и може да идем в наследниците да го тестваме. Така, Добре. дай сега в лъва, в някой от методите на лъва. Без значение кой, да. Да, и И тук да. запиши, ама преди ретърна трябва да е, защото след ретърна не може да пишем. И тук сега ако пишеш супер точка, нали, супер ни беше ключовата дума, за да достъпваме неща на родителя. Е, тук виждаме, че ние имаме тит, но H ако напишеш, го няма. Така, тук ако ти, че ми изкара зъбите, тук мога да му сменя зъбите. Може да ги смениш, може Не. да ги гетнеш, нали? Тук ще ти ги Да. вземе. Спектър. Да, но ние тук искаме да видим, че това, което е private, реално не е отишло в наследника. Годините ги няма. Да, сега ако го сложиш protected вече и пак дадеш точката, ето ги Да, вече годините. са. Да. Да, така че тук може да си ги правим protected и да си имаме getter и setter. Добре. Да, ако искате, може да си измислим някаква логика, така че да остаряват тези животинки. Само трябва да видим каква на нея е логиката за остаряване. То единия вариант е да работим с такива реални дати, с класа Date Time. Другия вариант е ние да си измислим някаква наша си къстъм логика.
нали, някакви дни да броиме там. Те даже може котешки години. Те, нали, котките по различен начин остаряват. Там, нали, за кучешките години си имаше някаква формула, да се смята, за котките не знам. Това едното беше на 7, май. Знам, кое беше? Кучето ли беше на една кучка 7 човешки ли беше? Какво беше нещо от сорта? Е, обратното. Една човешка е 7 кучешки. Добре. Ако беше обратното, майко. Да. И това ще ни е логиката според те. Еми, начиния може. Чакай само да видим. Ние искаме да кажем на колко години са котчиците. А в мейна ние ще искаме с някакъв цикъл, примерно, ще си въртиме дните. И може да си имаме и поленце за, нали, годините са си са години, да бориме и възраст в дни, все едно. Да. Може да си добавим още едно поленце в котките. Възраст в дни, все едно. Колко дни? Как ще бъде? Age in days. Или days, да. Да, в дни. Бак не мочи го задам. Добре. А сега то по принцип, за да е по-интересно, нали, ние може тук да им задаваме някакви конструктори, къде да имаме различни стойности. Защото сега ще ни остаряват с едно и също темпо. Но нищо, ние можем за различните видове да направим, че остаряват по различен начин, нали така. Добре, ние примерно ще кажем, че котката остарява. Сега ще си измислиме някакви неща. Примерно една котешка година е колко дни? Да речеме 50 дни е една котешка година. Значи ние в котката ще си направим един метод. Един метод, който да е Liquid. Добре. Даже публик направо, защото ние ще го викаме в мейна. Той така може да е, но правилно, той е публик. Така, един публик метод, който да е да казва has birthday. Дали има рожден ден. Проверява дали има рожден ден. Has birthday. Така и ние. Ние тук по принцип нямаме нужда от. Можем и без аргументи. Ние ще го правим на базата на дните там. Age in days. И ще кажем, ако age in days е кратно на. С колко казахме, че остарява? С 50, с 40 май казах. Да, значи ако е кратно на 40, значи има рожден ден и увеличаваме с годините. Така, тук може да отпечаташ, да. Has birthday. Has birthday, да. И увеличаваме годините. Отдолу. Да. Age, добре. Да. Да, и е хубаво тук да имаме this, по принцип. Пред поленцата. Да, тук и горе FIFA. Тук нямаме параметри. Нищо да е, сега ще го видим в мейна това. Така, и сега същия този метод ние ще го направим и при лъва и при тигъра, само че тук ще остаряват с различна скорост. Ще остаряват, нали така. Колко ще е? Повече ли? Ми да, се представям да е повече. 60 примерно и 50. Пример. Стигара бих очпаза. Обаче тук пак DCH-та ще е, тук ще е супер реклама. Да, тук вече трябва да е супер. Супер H++, добре. Така.
И тук, ако искаш, дай да им сложим, нали, Tiger has birthday, Lion has birthday, да ги разграничаваме. Иначе, ако си имаме и поленце име, бихме сложили и самото име. Но ние сега така или иначе имаме един лъв, един тигър и една котка, така че ще се отбележим. Така, добре. И сега тук дайте да направим един цикъл, ама той ще е дълъг. Примерно ще минеме 200 дни. От 0 до 200. И ще си увеличаваме дните всеки път, нали? Това ще ни е все едно как ни тече времето. Тук сега то може да е някаква игра, нали? Така, и тук Да, и за тук обаче са дните. да. Да. Аз де Значи факто. ние всеки път трябва да увеличаваме на всяко едно от животинките. Каждой. Да, е така ще дойде. Всеки ден. На всяко едно от котките им увеличаваме. Значи първо им увеличаваме age in days. Ние нямаме сетъра за това. Най-гумно, чак сега. Кет, нали, за всеки му увлекаваме. Така. Сет, а, това е сет ти. Да, трябва да Добре. си направим сетъра за Age in Days. Нали, е публика. Публик, да, те обикновено гетерите и сетърите са публик. Кет, мой сет, ейч. Така. В принцип това ни трябва. Сет Agent Days. Тука ито ще прасна, само че тука трябва да ми джея. Не, бе, не. Ито, ти трябва. А, да, Е, там, да. нали, горе Ние. съм бедните. Ага, да, на тези, да. На тези, да, ито е в това. Да, така. И тук на втория такова, какво пише де факто, вече метода използвам, какъв ми Използваме беше метода дали има кез рожден бърде. ден. Кез бърде. Да. Чакай да се кръщаме. Да. Само че хез бърдила. Може да отпечатваме на кой ден, за да, нали, малко по-добре да ги разграничаваме. Така, тука. Ай да пишеме на колко години стават. Ама не, не, това в самия метод трябва. Ние в самия метод has birthday може да кажем. Има рожден ден. Примерно, изминали са this 18 days, нали, толкова дни, has birthday и става на еди колко си години. Така. Не, как са дните? Как трябва да ги скарам дните? Е, така, This дните, agent да, days. да, Ага. да. Така, По this принцип, ако agent. имахме getter с getter, но ние не сме си направили. Добре, да си направим. Айде направи, имаме време да го правим както трябва. Така, get aging days. Да, то пак е хубаво да си имаме this. Пред това. Къде пред? Да. И сядам, кой ще ми скара. А, да. Добре. Е спаст. И така. Сега ти също нещо трябва. И да му. Ама аз си представям цялото да е в един на един ред, де. Така че може да Окей. направиш тия двете да не са с print line или просто да е в един print line.
Така нещо такова, че го представяш след това. Да, и може да добавим след His Birthday, стана на еди колко си години. Или там Current New Age и отпечатваме новите години. Ама пак същия print line, всичко да е на един ред. Че иначе ще станат много принтения и ще се объркаме. И какво ще значим така? Новите години, нали, на колко години е станало. Current Age ли? Age ли, какво ще? Да. Get. Ще имаме ли? Ами ще имаме, ама ние нямаме. Get. И така ще направим. Get agent this. Ами така ще бъдем. Сега. This. И това за да ни е current age, само трябва да го сложим под this age plus. Да, всъщност. Така. Така, само че няма да го взема така. А, не, цялото ще взема. Цялото, добре. Да, цялото, да. Цялото. Е така, и сега ако искаме да сме, нали, изрядни, може да си сложим навсякъде да смениме тези age in days и age с гетерите. Там в FIFA и на 10-ти ред. Да ползваме гетъри, а не директно полетата. Чай сега, аз как бях писал FIFA. Точно так, тук. If age in days. Да, тук да е гетъра. А друго място е тук. Тук е H. Тук само, че... Няма, мога така. Така не работи, да. То за сетъра е малко неудобно това с плюс-плюс. Ама не, той и няма самата логика. Не бъри. Нали, ти има някаква промяна. Може да се направи, ама ще... Дайте да го направим, да видим как би изглеждало с плюс-плюс. Имате ли идея? Използвайки сетър. Ами, що сетър не трябва да е гетъра? Ами добре, да, дайте първо това да обсъдим. Гетър ли трябва ли сетър? Ами, гет ще ми върне стоеността. Така. Ние това ли искаме? Аз искам нова стоеност да направя, значи не. Нали, ние с this age plus увеличаваме годините с една. Тоест ние сетваме нови години. Комичка, така, за той сетъра не работи така. Той сетъра винаги трябва да му подадеш параметърче. Вътре не мога да подаде меч. Добре, мога да направя нещо от сорта на int a, примерно, ми равно на това. После да му кажа, че това е... Ама просто няма смисъл. А, пак не стана. Create method set age in cap in get. Че аз го имам. Да, да приема параметър. Трябва, бе. А Валя, ти как предложи? Да сложим точно параметър в set.h. Пишем set.h с code.h, ама не знам дали ще стане пак. Нещо трябва да има там, като параметър. Там пишеш h сега, примерно, и после плюс-плюс, ама дали ще стане... Да, и после плюс-плюс, така става. Само че тук ползваме директно полето H и за да не ползваме полето H, ползваме getter-а, нали? This get H вместо H. Да. Това е малко дълго и е такова неудобно. Тоест ние взимаме текущите години, увеличаваме ги с едно. Какво не му харесва? This get H. Ето, тук ще вземем.
променлива. Я дай плюс едно. Да. Предното беше по-кратичко. Но така е само с гетъри и сетъри. Добре, а първо е много объркващо. Второ, що трябва да ми изгет... То пак, да, протектите. То ще се предаде към, след... към другите наследници. Тъй, че... Ами ние какво си говорихме? Защо е хубаво да ползваме сетърите вместо директно полетите? Ами ако се правят... Ако се правят, ние трябва да ги ползваме в мейна, нали? Но тук в класа можем да ползваме каквото искаме. Обаче в класа е хубаво да ползваме сетърите, защото ние в един момент си добавяме валидации в сета. А, добре. И за да ни работят, за да си гарантираме, че валидациите навсякъде се прилагат, викаме сетъри. Ето и с тия валидации бъде на работа. Да. Да. Добре. И сега това, ако може да го приложиме и в другите два класа. Така, така, така. До тук всичко е еднакво. Само горе FIFA трябва да променя. И там в текста само пишехме там Lion has birthday, Tiger has birthday. Е, тук в текста, да, виж къде е has birthday. Да. А, така да е още по-ясно. Добре. Само е сме окей да тестваме. Ще нули сега, какво става? Да, ние на нулите слагаме също. Защото нулата е кратно на... Може да почнем да започват от един ден, примерно. Или в FIFA да си направим допълнителна проверка, да. Но окей, нулите са така. Но след това вече си е както трябва. На 40 дни котката остарява. На 50 дни лъва, на 60 дни тигъра. На 120 дни остаряват и котката, и тигъра. А на 200 щяха да остаряват и котката, и лъва. Щяха, ама не изкараха. Не изкараха. И цялата работа излиза, че най-дърта е котката. Ами да, бе. Нали тя най-бързо остарява. Добре, от тук искате ли на нещо да обърнем допълнително внимание? Нали ние тук видяхме нива на достъп, гетъри, сетъри и по принцип има и наследяване с тези. А реално това Has Birthday може да си му сложим override. Ние си го override. Какво е override? Посочваме, че този метод полиморфира ли повеш там? Предефинираме. Предефинираме някой. Предефинираме метод, който го има дефиниран някъде в родители. Ага. Ние го предефинираме. А вече дали ще има полиморфизъм, това зависи след това в мейна, как го викаме. Как го викаме? Ами защото ти може и да не. Ти може да не ти се налага да влизаш в сценарий на полиморфизъм. Тоест, ние тук имаме полиморфизъм, защото сме създали масив от тип котка и в него всъщност съдържаме котка, лъв и тигър.
Но ти можеш директно да си направиш един масив с 5 лъва, да си ги викаш и ти тогава нямаш полиморфизъм, но пак си викаш предефинирания метод. Тоест полиморфизма го имаме в мейна, да речем. То не е задължително да е в мейна, да е там, където викаме такава структура. Нали? Най-лесното е, когато е масив с от типа на родителя, пък след това самите обекти са от най-различни видове. Както е тук. Това между другото, защото ние, Тони, ти май си работиш по тази стратегическата игра с войничетата и... Еми да, даже днеска на работа ми беше останало време и мислях да си направя примерно там смених, не са ми уркари, ами ще са ми билдъри. И ще имам и харвестъри. И ако имам кметство, нали, там, таунхол, ще мога от таунхола да си правя с билдерите, примерно ниви, които да ми, харвестърите да ми събират и някъде в масив ще спазя колко дърво, примерно и жито имам. Нещо такова, така ми идеята. Да, да, супер. Иначе ние, между другото, то в тези стратегическите игри, нали, може да си маркираш една армия, и да ги пратиш всичките да ходят да се бият. Принципно да. Така, и те в случая ние пак ще ползваме полиморфизма, защото те всичките са от клас родител войник. Обаче тия с мечовете ходят и мушкат с мечовете, тия с брадвите сечат с брадвите, а тия стрелците фърлят от разстояние стрели. Обаче всичките атакуват. Обаче ти можеш да ги маркираш всичките на куп, сено да имаш една колекция рей лист или там, каквото имаш, масив, от войници, което е родителя, и да кажеш да ходят да се бият. И вече всеки ще се бие по начина, по който той си знае. И съответно ще си взима кръв на враговете според неговите си умения. Защото те някои... Там всеки има различен атак. Добре, аз тогава си де-факто трябваше да си го направя по различен начин. Трябваше да си го направя, примерно, да имам един клас, който ми е юнит и да си наследявам, примерно, билдър, харвестър, солджер и така нататък. Да, по принцип има резон, да. Защото ти някои неща, нали, по принцип стратегическите може да маркираш и много, т.е. разнообразни и... И въркари, и войници, и да ги пратиш да ходят на някъде. Може да ги пратиш и да се бият, по принцип. Да, да. Те и тия селяните там вадат едно гребо и съборът. Е, да, трябваше, ама то, нали, едно по едно ги изяваме нещата. Не, и що? В смисъл, с той, което сме взели до сега, той нещо може да се направи, може да напише. Това, което сме взели до сега. И като вземем за абстракцията, ще вкараме и малко интерфейси, да стане още по-интересно. Yeah. И то това ще ни яде. По принцип, то ни е станало само като нов материал, само другия път за интерфейси. И последния път ще си упражниме някакви работи. Между другото, много добре сте го измислили с курса, нали, лятото да